Всичко е една измама. Така както опика купилката прави на лошеките месец. Ето виждате. Това са тези изроди, които искат да избият овцете. Които сега, дори като дойдоха, нямаха инструменти в тях. Дойдоха да взимат проби без инструменти в тях. Всичко е пълна фалшификация. Днес, като избият овцете в Велинград, утре ще избият всяка една община. Идва Коледа, трябва да се купува овче месо от Лидъл и от Била, и от другите вериги. Затова. Марката, давайте марката. Здравейте, в момента сме точно пред кафете, там където се взимат пробите. Пламен Пасков след това даде ни строги инструкции как да се прави цялата процедура. И в момента се спазваме между другото стриктно, взимат се по 4 проби от всяка една овца. Всичко се снима, снима се марката на окото, когато седи на овцата и съответно тази марка за кои проби отговаря, като основната идея в момента е да се осигури абсолютно прозрачност на целия процес, за да няма съмнение. В крайна сметка това е най-важното, да не се съмняваме и да са спокойни хората. Това се контролира в момента, вижте колко хора са тук. И в крайна сметка най-важното е в коя лаборатория ще се вземат тези проби и къде се манипулират. Има достатъчно ще контролираме и в кои точно лаборатория отиват, да сме сигурни, че няма как да трасето да се случи каквото и да е било. Тук сме на място, бъдете спокойни, контролира се процеса много внимателно. Мерегаше в коридорите на общината. Повтарям, директора на полицията, на Велинград, мерегаше и готовеше. И то точно против кръста. Божия светия кръст, брати и сестри, православни брати и сестри мюсюлмани. Ние сме един народ. Като който скача срещу кръста, експерт по пътно-транспортни происшествия, отговарящ за убитите деца по пътищата, съм виждал много пъти как манипулират кръвта на убийци на деца. Едва ли няма да манипулират и пробите на едни овце. Така че много не ми се вярва това всичко. Всичко е просто да замажат очите на хората. Всичко е да замажат очите на хората. Ние няма да ги оставим така. Ние от доброволните отряди от асоциация НСМ ще се борим до край истината да възтържествува. Ти си смисъл от това си, нали, от ветеринарите? над теб имат бас само сионистите. Те нямат бас, те са едни прийомки. Те са болери, Пускай ги, нека да бягат! Нека да бягат да се отърват! Пускай ги да бягат да се отърват! Пускай ги да бягат да се отърват! А така! А така! Айде! Взимайте сега проби! Пускай ги, няма да ги изколат. Пускай ги. Кой искаш да ги изколат ли? Пускай ги да ги гонат по баира, да им взимат проби. Би да, така ги обричаш. Утре, пробите съм сигурен, утре ще излязат манипулирани. Така че по-хубаво махни това и да бърбат. Пускай да бягат животните, те усещат. Така ги обричаш на сигурна смърт. Махни се оттам, пусни вратата и не е твоя работа да държиш. Пускай ги да бягат нагоре, това. Какво гледаш? Ще ме охапиш ли или ще ме оплашиш? Ако всичко беше редовно, драги граждани на България,
нямаше да докарат повече полиция, отколкото сме ние. Пускай ги, махни се оттам, пускай ги. Ела тук. Ела да те питам нещо, че е много важно. Ма чакай, те началници, пускай да си бягат животните. И ние да си траем постоянно. Утре те всичките животни ще са изклани. Така им спасява живота. Бягай оттам, кой те кара да държиш? Да не е твой. Нито на патриарх, нито на който и само единствено на нас, българите, може да се разчитаме. Само ние, българите, може да се освободиме от тази... Хайде! Храната става много скъпа. Пускай, бе! А така. Само така. Взимайте сега проби. Взимайте проби. Кото един ще ги издели, какво ще направи? Ще ги трепи ли? Какво ще прави? А? Ще ги трепи ли той един? Какво ще ги прави? Продажници. И то не за заплата, за някакви мършави стотинки сте се продали всички. Не дай ги вкарвай, бе, човек. Зорлин ще ги изкарат болни. А така, дай газ! Газ! Пускай ги, бе! Изродите ще вадат проби. Да, болни били. Утре ще в друга община, други ден в трета община. И всичко, защото идват празници, Коледа и трябва да се купува от Лидъл и от Била и от Кауфланд месо за това. За това целият цирк. Мислите, че хората са прости, като са от селата ли какво? Няма да стане вашата работа. Война ще дигнем, граждански неподчинения, магистралата ще да градим и няма да стане. Всичко друго има наред. Изтрепаха стумати деца по пешеходни пътеки. Манипулират кръвта. Манипулират кръвта на убийците. Та няма да манипулират кръвта на овцете. Ай, стига, бе. Дай нагоре. Що ние какво правим? Нещо да съм нарушил? Нещо, кой ред? Кой ред? Кой ред? Тук къде пише, че е забранено да говоря на висок тон? Аз съм представител на децата, убити при пътно-транспортни происшествия и началник щаб на доброволните отряди на България. Иван Спасов се казвам. Мога да говоря на какъвто тон си искам, защото съм на свободно и съм на обществено място. Аз ви казвам, вие си говорите как... Ето, аз си говоря. Ма хората нека да си вършат. Аз си говоря. Говоря си сам на себе си и на това, което снимам. Ето, да ме снимаме вас. На какво основание ме предупреждавате? Какво съм нарушил? В момента, какво съм нарушил? Какво съм нарушил и на кой съм спрял работата? Да, какво съм нарушил и на кой съм спрял работата? Искам да знам. Та идвате да ме предупреждавате. Аз какво цила? Аз цила да спасим българския народ, да спасим животните. Това цила. Ма да съм им попречил нещо? Някой да съм отишъл, да съм хванал, да съм спрял? Не ги смущавам. Ма ние не ги... Аз не ги обиждам. Аз съм виждал лично как манипулират кръвни проби на убийци. Та няма да манипулират кръвните проби на овцете ли? Това са пълни щуротии. Ако и вие вярвате в това, значи не знам. Вие вместо да застанете на нашата страна, какво ще ядем утре? И какво? Ами това ти казвам. Що си застанал там? Миела при нас?
Застани при нас, що си застанал там да пазиш? Кой пазиш? Те, дето утре като ти сколат овцете, трябва да купуваме от Lidl и от Била и от Kaufland лайна. Не, бе, ме е приятно, няма никакъв проблем. Мен ме е приятно. Ние не ги обиждаме. Това не са доктори, това са касапи. Вие видяхте и на женичката козите и бременната кобилка как убиха и те същите. Така че не за кои? За животновъдите. Знам, че ги познавате от 20 години. Ама аз съм за това, че тук се извършва нещо напълно незаконно. И утре това ще пламне по цяла България по нареждане на Световната здравна организация, що да се продават на Била, на Lidl държавните резерви на Америка. И вие го знаете, и аз го знам. Ама, какво да правим? Вие сте на работа, аз ви разбирам. Лично аз извоювах от няколко срещи с министъра на вътрешните работи и премиера на България да се отнемат автомобилите за наркотици и кръв. Какво стана? Направих им меческа услуга, защото в момента за пари се подменят пробите в Криминалистичния университет. И какво се случва? Това ти казвам. Знам. Вие сте на работа. И какво се случва? Ние вместо да им извадим очите, им изписахме веждите. Сега пак сме на среща с министъра да вземем по-спешни мерки, защото последно време избиха сумати хора по пешеходни пътеки и къде ли не. Ще се борим колкото можем за всичко, ама мисълта ме, че това всичко миждата лъжа. Ако хората не бяха излезнали с нощ, приятен ден на вас. Така. И кучето усеща. Така, моето момче. Не, че направо съсипаха. То не е съсипат, то съсипаха. То няма едно нещо, което да на мястото. Едно нещо няма. А позволим ли този човек да го бутнат край? Тръгва из цяла България. Епидемия, това, онова, клане. С прасетата, какво ли не беше? Пилетата, прасетата на бабичката козити, оная кобилка в Козлодуй. Същата работа. Си сложат двойка с прасетата си, него взе да вкарва месото свинското. От Държавна резерв на Америка го вкарва. 20-50 годишно и това е. Това е цялата цел. Да съсипи собствения си народ, за на някои единични интереси. Това. Старата цивилизация не сме да искат да ни разсипат. Точно това. Земята да ни се раздаде. Как тя се раздава, бе, човек? Черопеч, мината, знаеш колко злато се изказва? Знам. Как ще пусна у нас да ми взимаш златото, да ми береш градината и да ти дам един и да ти плащам, да. Това е българската политика. Оня поезнака Тирчо и кохорта на такова подписат договор с турска фирма. Няма значение кой е на власт, всички са едни и същи айдуци, бе. Всичко отишло там да краде и това, бе. Подписаха договор, използва пристанището, не се използва за втечения газ кораби. всеки божи ден 500 000 евро се плаща наем на Турция. А как са болни, бе? Те ако са болни, са легнали. От какво са болни? От трипер. Глупости да търклеят, те са болни, мозъци и те къде им нареждат. Ето, нека да ги видите хубаво. Ако утре бъде убито едно от тези животна, това са убийците. Вижте ги. Той кучето, гледа как усеща и кучето. Усеща ми. Дръж ги. Прати ги там. Покажи им, че ти пазиш стадото. Айде. Нали ти казвам, на убийците на пътя манипулират кръвта. Няма да манипулират на овцата кръвта. Това са пълни глупости, ако някой го вярва. Много се изнервих. Да живее България. Ето ги още веднъж показвам лицата на убийците на животните. Защото ще видите, че утре наистина пробите ще излезнат положителни, а това е лъжа. Ако тук някой види едно болно животно, ето ако видите, то ще е оклюмало, няма да е такова. Ето ако видите едно болно животно. Всичките са заразени. Айде бе, изпратете да изпечем едно животно, да го изядем, да видим дали е заразено. Аз лично ще ям от заразеното. Ето ги.
Заразени са им мозъците от те техните шефове, дето ги пращат тук. То няма толкова народ, колко полиция са против. Това ти казвам. Това ти казвам. А вчера имало ли народ? Вчера имало 1000 човека, затова никой не е смел да дойде. Ама днеска виж колко е, такива сме българите продажни. Аз само като видях по интернет дойдох тук. Вместо всички да направят така и да дойдат тук и да не ги пуснем изобщо. Знаеш кога ще влезнат? Това ти казвам. Знаеш кога ще влезнат? Никога. Сирилито и Кешковено 37 лева е станал, брати и сестри българи. А то от тук място. Това са храни, които ни ги карат силности от Западна Европа и нашите европейски. И колко ни пазят бизнеса, пробват с тези храни, взимат си парите, изкупуват и носите и ги гонят.